Днес връчихме петицията на гражданите от Мездра за решаване на проблема с водата в град Мездра на заместник-кмета господин Събков, а в момента връчваме петицията на господин Красимиров, който е общински съветник и кандидат за кмет на град Мездра. Господин Красимиров, според вас има ли проблем с водата в Мездра или не и какво е решението? Разбира се, че има проблем, той е сериозен, показва го и вашата петиция, която току-що получих. Действително проблема е от дълги години. Имаше един опит за решаване на проблема с водата в Мездра преди около 30 на години. Беше изграден един водопровод от Капешкото езеро. Оказва се, че водата не е годна за пиене и не се включва в водопроводната система на града. Поради тази причина дебита на водата в момента в Мездра е недостатъчен. От брата се подават около 60 литра, необходими са минимум 80. Поради това горните квартали на града, ето тук може да видите на тази карта, значи, особено тук около улица, Странджа, Средеж, въобще горния край на града много често е без вода. Много често тези хора са принудени да наливат вода в туби, в бидони, да се мият с канчета, което не е допустимо за хора в 21 век. През тези 3 мандата на сега действащия кмет опитва ли е някой да реши този проблем? Значи, до сегашния кмет имаше целият властови ресурс, особено през последните си 2 мандата. Неговата партия БСП участваше в управлението на държавата. Можеха да се ползват и европейски проекти. За съжаление, нищо по този въпрос не е направено. Действително не е ефтино да се подмени водопроводната мрежа на града, но нещата биха могли да бъдат решени първоначално с подмяна на магистралния водопровод от Мездра до Враца, който е около 15 км. Сумата, по мои изчисления, не би надхвърлила 2 милиона и 700 хиляди лева за цялостна подмяна на този водопровод. За съжаление се насочиха горе-долу толкова пари в строеж на една спортна зала. Общински средства, заем беше изтеглен. Тези пари се насочиха на там, вместо да се включат точно в този основен за Мездра проблем, който е липсата на вода поради устарялата водопроводна мрежа. Действително тя от 1933 година, тръбите са чугунени. Те биха могли да карат и още 100 години, но водопроводните отклонения дават дефекти при подаване на водата и там стават авариите. Решението е цялостна подмяна на водопроводната мрежа на града, което може да стане с европейски проект, което няма да стане бързо, разбира се, но би могло едно скорошно решение да се търси в подмяна на магистралния водопровод от Враца за Мездра и съответно тогава ще може да се подава около 80 литра вода, което ще е напълно достатъчно за вода в целия град Мездра и включително и в тези горни квартали, в които водата много рядко стига. И другия проблем е, че при по-голям напор на водата стават тези аварии на водопроводните отклонения. Необходимо е всъщност и да се търси вариант за намаляване на тези загуби от вода, които в момента са около 50-60%. Това ще става чрез поетапна подмяна на водопроводни отклонения, но няма да стане бързо. Вярно ли е това, че когато се спира водата, въздуха, който тече през чешмите на хората, всъщност се заплаща след това като количество изразходвана вода? Не мога да отговоря, не съм специалист по отчитането на водата. Мисля, че не би трябвало да е така, но на този въпрос вероятно ще може да отговори специалист. А правилно ли ви разбирам, че евентуално малко над 2 милиона биха били достатъчни, за да се стартира процеса по обновяване на водопровода, а доколкото съм запозната, също толкова пари са дадени всъщност за тази спортна зала, която 2008 година трябваше да е факт, но все още я няма, както и парите ги няма. Да, така е. Значи, община Мездра притежава миноритарен дял в водопроводното, в ВиК Враца ООД. И всъщност би могла да съфинансира един проект по подмяната на магистралния водопровод Враца Мездра. Сумата за цялостната му подмяна е около 2 милиона и 700 хиляди лева. Точно толкова пари всъщност се вложиха в тази спортна зала, за която говорим. Откъде дойдоха те? На общински заем, общината изтегли заем от банка. Откъде се връщат тези пари, господин Красимиров? Това означава, че всеки един гражданин на Мездра на практика е задължен с около 300 лева, които ще трябва да бъдат върнати на банката за тази зала. Ако отидете да я видите, ще видите какво представлява. Трябваше 2008 година да е готова.
в момента е на кота 0, само един бетонен постамент и едни разхвърляни железни ферми и до там. Парите обаче ги няма. Оказва се, че проектът се бил оскъпил, вместо да бъде завършен за тази сума, реално той би могъл да бъде завършен за много по-голяма. Това е било известно и на предишното управление на общината, специално на кмета Аспарухов. При започване на проекта, въпреки това договор е подписан, стартирано е строителство и в един момент се оказало, че парите не стигат. Но те са изхарчени и всички ние ще ги връщаме. Надявам се тези, които гледат клипа, да им е станало ясно, че до коя година? 2017, всеки един жител на град Мездра, 2018 година, всеки един жител на града ще трябва да заплати по 300 лева от джоба си за нещо, което никога няма да влезе в действие или поне не в близкото бъдеще. Спортна зала, сами си направете сметка в Мездра доколко ни е необходима и какво се случило с тези пари. На практика няма да бъдат взети от джоба на всеки един, но под формата на увеличаване на данъчната тежест в местните данъци и такси с смет, което вече е увеличена с около 50% през последния мандат на сегашното управление, те излизат от джобовете на хората в Мездра, за да отидат включително и заплащане на този банков заем. Реално дори неродените деца са задължени с такава сума, което не е допустимо. Това е за мен безсмислено изхарчване на огромна сума пари, народни пари. Господин Красимиров, ако бъдете избран за кмет, какво ще направите по въпроса с проблема с водата? Коя ще е първата ви стъпка? Това ще ми е основната задача, когато бъде избран за кмет. Решаване на проблема с водата в Мездра, защото по-голям проблем за Мездра от този няма. Ще направите ли финансова ревизия на проектите, които е финансирала общината до сега? Всъщност първото нещо, което ще направя, преди всичко останало, е пълна ревизия на всички проекти, които са изпълнявани в общината, за да се установи законосъобразно ли е, целесъобразно ли е изхарчването на парите, какво може да се направи, кои договори могат да бъдат евентуално прекратени, за да няма нанасене на някакви вреди на общината. Всичко ще бъде проверено. И ако някой си е позволил да харчи неправомерно средства по някаква причина, той ще си носи отговорност. Ангажирате ли се всичко, което откриете по време на тези ревизии, всяка нередност да бъде изнесена и направена публично достояние? Разбира се, управлението ще бъде прозрачно, цялото общество ще знае какво е правено и какво се прави. И как се харчат парите на общината. Не на тъмно, не на скрито. Ясно и конкретно принципно управление на община Мездра. Благодаря ви за този разговор. Успех!